Здравейте в новото видео, което няма да започне от... Този път поне ще започне от понеделник, но като цяло започва в късния следобед, в момента е към 6 часа. Като цяло сутринта не успях да ви снимам нищо, защото ми звънаха, че трябва да отида да помогна във фирмата на баща ми. Мислих, че тази седмица ще ми е по-отпусната и ще имам повече време за някакви неща по мои проекти или някакви мои задачи, но всъщност се оказа, че ще трябва вода група, което означава, че видеото може би няма да е толкова дълго и няма какво толкова да се прави, но ще ви снимам всъщност също как ми минава една седмица. Днеска бяхме на туризъм, не съм снимал много, но като цяло просто се разхождахме с децата. Но ще ви снимам другите 2 дни, как ми се, другите до края на седмицата, как ми се е получило. Сега се разбираме, даже и да ходим на палатки по другата седмица. Някакви такива неща ще разберете, ще разберете, нали, като излезе и видеята и всичко. И да, като цяло, мега якото. Сега ще взема малко на лаптопа, може би ще отида до нашите, защото вкъщи нямам рутер. А като си пусна интернет от телефона, малко ми загрява телефона, което ми го прецаква и не искам, и затова може би ще отида просто при тях да използвам техния интернет. Аз си монтирам рутер съвсем скоро, след около месец и половина, но просто тогава няма смисъл, поради някакви причини, ще разберете защо скоро. И така, значи виждаме се, сега не мисля, че до края на деня нещо още ще снимам, може би какво ще хапвам и някакви такива неща, и защото трябва да ходя на пазар. И като цяло да, това ще е. Чакай, сега ми стигна вече времето да си измия екипировката от морето. Дъски, обувки, каски, жилетки. Да, сега ще ги оставя да се проснат. И като цяло да, днеска пък не видях камерата, защото сутринта реших, че ще се успа и много бързах. И като цяло да, не успях. Също на края на деня ми се щупи колата. Ще ви сложа от едно от моя стори съединителя, какво му стана, сега ще видим дали ще я оправяме. И да, и така днеска минашния ден. Ходих малко на едни лостове тук да се понабирам, защото почвам да се по-активно да живея, повече активности. И така, надявам се, нали, като снимам и тези неща, да се мотивирам и да се дисциплинирам. Сега разбрах, че другата седмица ще трябва да ходя на село с баба, което означава, че трябва да си намеря къде да се набирам. И да, като цяло. Ама как го искаш, вертикално или? Да, бе, с YouTube. О, фак. Тя е много мръсна, да. Тя е... Fuck it. Forget about it. Ей, сега виж как вибрира и свети червено. Данито не му пали колата. Нека да броим заедно колко пъти ще изгасне. Сега трябва да правим обратен. You motherfucker. Трябва да правим обратен. Що тук калфан? Нали калфан? Да бе, ама ти тук трябва да направиш обратен. Защо? Май разбрах. Защото как ще влезеш на калфан? Мене сте очила много яко да се гледа. Гледай сега да не загаснеш. То реално сега ще изгасна, ако ще гасне. Окей, няма да гасне. Окей. Сега ще ходим в бизнес парка и се вземем електрически тротинетки, защото тя, която намерихме, не успяхме да я качим в багажника. Къде остана? И ние ще ходя да снимам. Върти десно. Гледай го, ти раджио! Че си взеш грешното копче. Малко спряхме влога. Оп, чакай, че спря колата. Верно? Топа с десен волан. Изпусна някакъв момент. Ама кога изгасна, да се не разбере? Тя си гасна, бе, човек. Къде Ама какво прави? Трябва да си смени... Трябва да смена... газовата ротивка. И от тогава ще е така.
И на мен трябва да ми се наредят съединител и ще си получа в ятушата. Да ти... ще трябва да смениш. Ето го, втория път. Как бе, ти не запали ли? Не бе, тя си пали, ама просто изгасва понякога. Това е лошото. Гледай да загасне. Поддържай пламъчето. Поддържам. Затова никога хора не си купувайте кола на газ и не карайте на газ. Не бе, топа е просто... Има и минуси, ето примерно сега. Пак ли загасна? Абе, човека завива! Да завива, аз какво направя? Не виждаш ли, че карам голф? Сега ще загасиш на бариера. Не, това няма да загасна. Аре, опъни малко, вратни. Няма контент. Да, но да и се дава. Че фърчи нещо. О, пак изгасна. Ставай, тук е да остави. Така да правя. Гледай, той има две коли в паркинга, човек. Искам да... Айде, ако може. Аре, спирай тук, трябва да вкарвам пари. Добре, ето. Айде. Бей. Яската в момента е много богат, зарежда пари. Вкарва да има кеш! В мола сме, има кеш! Започна съм много яко да свиркам, така ли ще чуй. Нищо не се вижда, безпокой. Аз съм го преценил. Всичко е преценено и измислено. Това ти покажа Дейвид Добрик после. Кой? Look at this motherfucker. Е, такива влогове искам да правя. Аре, да, Яска, точно това трябва да правим. Окей, mission complete. Добре, кефно. Ще го чекна после. Ама и малко бизнес контент. Фокус. Браво, този път стана. Кое? Отключването и това не винаги работи. Другата това нямам, даже че има да не париш от кръци се отключва само от пасажирската врата. Е централното отключване. Сега ако това го махна, ще стане ли нещо? Не. Мога да го махна. Да, ма знаеш как. Трябва да цъкна копчето. Обаче сега не мога да сложа тази част, нали? Да, защото трябваше да вземем малката част. Forget about it. Не, защото може е така. Ми сложи го, Цък. аз това да става с по... Трябва да е по-ниско. По-високо е луд. Чакай. Значи, като бърза за някъде всички светофари. Червено. Сега иска да направи един простичък пранк. Няма, браче. Няма жълто да ме фана. Кажи ми сега. Рейсове ще хванат. Гледайте каква е хубава София. София. Млада са. Те, които ме гледат. Са мои успешни хора. Да. Чакай, не ми пивипки, бе, какво ти става? Дел motherfucker. Просто съм с голф, какво не разбраха всички? Много ме я, че не можахме да го снимаме това с тротинетките. Беше един път. С мотора раздача някакво мръв. Дъм шит. Това какво е? Не бе, той даше газ, май. Няма значение. Много интересно чувство, когато си пред бар Петък, говориш и с приятел и му казваш: абе брат, сега при тебе ли да дойде директно и да пиеме по една бира в бар Петък? И в точно този момент мина охраната и каже: направо там! Беше силно на момента вече.
Знаеш, че мога да ти спирам записа от микрофона. Не го прави. Много яко, намерих функцията и е много брутално. Предоставям. Да, от микрофона. Да. Запис. Я. Кантата! Кантата! Асу! Асу! Корека! Лойта! Пет! Тумо! Ане! Пет! Раз! Casa, bе, casa! Vai, Tumo! Fica aí, carão, coentro e tudo. Nada, fica aí, carão, coentro e tudo. Cupa! Cupa да познава всичко друго! Ево, брат! Chiar mai colgu prieteni, agora vedeți kameriki, macki z zajsi, peski makini, macki z dżampi, 19 скринse и ведост. Добро утро. Може би последните дни не си имах чак толкова. Но нямаше много интересни неща. И аз още посвиквам, че е хубаво да снимам повече неща, но все още не съм свикнал толкова. Не знам колко ще е дълго това видео, дали няма да го сложа с другото видео, което сега почваме да снимаме от следващата седмица, защото днеска е неделя. Днес ще отидем малко на село, да накараме баба, шваме и с майчето, че да помогна. Аз отивам за да помогна и да отиваме и утре се връщаме. Трябва за малкото време от ден и малко да позатворим времето, да изкусим, да помогнем. Като цяло аз с тази къща на село доста ме кефи. Като малък не съм прекарал много време в нея, като брат ми и сестра ми, но искам да прекарам повече време и да бягам от Софията така, като място, където да бягам. Много е хубаво селцето, в което съм, което е къщата на баба, и скоро време, независимост как ми върви живота, това имам план да ми е като проект, който да освежа къщата, градината и да я направя готина, хубава, приятна за престой. Но да, за момента още не съм почнал да правя, защото тук имам няколко неща, няколко проекта, които искам да правя, които да ми позволят да мога и да отида на село, защото ще ми трябват сигурно 2-3 месеца постоянно да съм на село, което ще е трудно, ако нямам толкова финанси, които да ми дадат тази възможност. И така. Стигнахме вече на село, паркирахме колата. Сега сме на входната врата. Ще ви покажа малко от селото, от къщата. Това е двора. Може да видите колко просто е. Това като не се живее. Ето тревата. Също и тук е къщата. И сега почвам ще ходя да коса
И ходя да коса. Мога да почне да се окосява горе-долу. И да прилича на вид. Също да, имам планове да е там. Там как да стане, защото в момента е много зле. И е тук градината, как да е. Да стане красива и лозето. Не мога да. И лозето как да стане красиво, защото в момента е така малко паднало. Тук е добре, но там е малко ниско. И да, ще поснимам как почиствам и като цяло да. Това ще е. И тук единият двор, който е бая обрасъл. Не е много висока тревата, но да се почисти хубаво. Някъде има и хубави цветя, но вече ги няма, така че може би... Ой, това колко е пораснало. И слязва надолу, може би ще трябва да резнем малко от него. Но да, и тук е гаража, който трябва и него да също да се стегне. Това е всъщност другата старата къща. Не знам дали ще може да се стегне. Всъщност не съм си включил микрофона, браво. Не знам. Как е било аудиото до преди малко. Но да, това е било старата къща. И ще се оправя. Може би ако остане да я направим някаква готина. И гаража също ще го оправим. Поне си държим някакви машинки тук да изсело. Косачки, може някоя бъги да си вземе АТВНЦ моторче. Тук вратата също. И тук ще ни е полянката. Принципно мисля тук да има за колата и така да се паркира вътре, да не седят по улиците. Някъде тук да се вкарват колите. И тук също става да се вкара една. И да, или в гаража също, ама в гаража малко трудно, защото... Ама не, също ще има място. Как да е, даже за 2-3 коли. И така. Почваме сега да косим. Ще ви оставя да гледате. И да. Сега, докато обработвам, виждам, че всъщност тук спира видеото, за което се извинявам, но като цяло изчистихме градината, тази, която снимах, цялата входа, пътеката. Като ходя да вземам баба, ще ви я снимам, но да, така приключва. Всъщност на другия ден се прибрахме, това вече ще го видите в другия клип. Но да, другия клип ще започне от вторник, защото в понеделник се разболях. И да. Чао и до следващия път.